Добър вечер! Майско слънце и по-високи температури ще ни предложи утрешния ден. Ще има и временни увеличения на облачността и на отделни места в Северна България, възможно съвсем слабо да превали. Минималните температури ще са между 8 и 17 градуса. Ще се усеща доумерен вятър. Температурите ще продължат да се повишават и максималните ще са между 23 и 31 градуса. Атмосферното налягане ще е малко по-ниско от средното за месеца. След обяд на планините облачността ще се увеличи. В Западна и Централна Стара планина за кратко ще превали. Вятърът по билата ще е умерен от запад. Температурите ще се повишат и дневната на 1200 метра ще е около 20, а на 2000 метра 12 градуса. Над Балканите ще бъде предимно слънчево с временни увеличения на облачността над северните райони. При вечер над северо-западната част от полуострова ще има по-интензивни превалявания и гръмотевици. В югозападната част на континента ще продължи да бъде по-топло от обичайното. Ще се затопли на Апенинския полуостров. Температурите над Западна Европа ще се понижат. Над британските острови по-голямата част от Франция ще бъде облачно с валежи, значителни в южните райони на Великобритания. Дъжд ще вали над по-голямата част от източна Европа. Над южните ширини от континента ще бъде слънчево. И у нас петък ще бъде предимно слънчево. След обяд в Североизточна България планините ще се заоблачи и на места там е възможно да превали. Повишението на температурите ще продължи. В събота в по-голямата част от страната ще остане топло. От север-северо-запад обаче ще проникне по-хладен въздух. В Западна България ще превали. В неделя в северната и в западната част на страната се очакват валежи. Температурите ще се понижат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер! Thank you.